Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим и Ти, святи Боже, че си ни отредил молитвен дом, Божи дом, където да събираме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос, за да ни благославяш, за да ни прощаваш, за да ни изцеляваш и да ни спасяваш. Амин. Господи, благодарим и Ти за всички Твои откровения. Благодарим и Ти за Божието Слово, което е дошло до нас. Благодарим и Ти, Господи, за това, че ни държи, че ни изцеляваш. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти за ръководството, които даваш Святи Душе и Те молим и за напред да говориш на народа ни, защото времето е кратко, идват тежки изпитания върху цялата Вселена и ние трябва да бъдем готови. Молим и Ти за нашите приятели, нашите роднини, нашите брати и сестри, които се отклоняват от църквата и не знаят, че светът ще ги всмукне и може да си загубят пропуска за Небесното Царство. Светът им предлага удоволствия, слава, богатства, репутация, но всичко това е за да загубят Царството и за да губят вечния живот. Моля Те за тия наши брати и сестри, които се отклоняват от Божието Слово наляво и надясно, които и да са владици, пастири, проповедници, моля Те, Господи, да ги връщаш, да даваш откровения, видения, да ги предупреждаваш, да не загубят душите си заради земна слава, заради земни богатства, заради земни почести. Господи, да не бъде това, слава да бъде на името Ти. Ръководи това събрание, души святи. Изобличавай ни, насърчавай ни, поправяй ни, бъди с нас тази вечер в това събрание и Ти ръководи това събрание. Поклон на святото Ти име. Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Пак диригент като ръководител. Господа ръководи това събрание. Помислих си да предложа 361 песен. Отварям 361. О, Господи, Ти помогни. О, Господи, Ти помогни. Кръвни злости съмнения бързо да изчезна, дай Господи, живи строи, всяко правна вяра в мен да влезна. Кръвно съмняваш, че спрятваш Христа, Yeah.
356 има едно откровение на една сестра, второто пришествие. Хайде да ви го кажа това откровение и после ще продължим. Във вторник се молихме да се за нощ. Имаше проблеми нещо, много сериозни, и тя е сънува сън. Сънува, че вижда млад мъж с една брадичка във въздуха и усетила, че това е Господ Исус и извикала. Това е Исус! И чува второто пришествие. Той род не излиза, освен чрез молитва и пот. Това е казал, нали, Исус. И тя почва да се моли и в молитвата казва, че молитвата и просто и тече, все едно някой диктува какво да се моли. И не ги виждам тия, за които се е молила, за това няма да ги казвам сега. Нали, тя за някой се е, но това, за което за мен не мога да го кажа, но ето, че може и това да е причината, че ги нема, брат Христо го нема, Панталей го нема. Панталей беше тук. А? Панталей беше тук. Тук ли е пан? Да. Той беше тук. А, тук е бил. Ами, просто думите и се, е така казва, идват по време на молитвата, в мислите, и тя се моли и казва за брат Христо. Господи, смамри всеки лъжди дух, който се промъква в него и го освободи. Ето го идва. Амин. Смамри всеки лъжди дух, който се промъква в него и го освободи. Да говори само от тебе. Амин. За Панталей сина му. Господи, избави ги от света, да не ги смукне света, защото второто пришествие наближаващи си загубят душите. Теменушка, да бъде напълно и царена. Изведнъж почва да се моли за Милена. Не я знаем от Казанлък. Психично разстройство, но ние имаме списъка Милена. Нали, да се молиме за Милена от Казанлък. Милена от Казанлък с психични разстройства и казва, и Бог ме изпълни към тази жена, ние знаем, ние познаваме с голяма любов. Без да я познавам. И след това се моли за мен. Господи, ръководи го и да не се хваща на празни и излишни думи и приказки. Знаете ли какво става? Дигате въпроси тук, някой по време на службата, и задавате някой въпрос, който няма никакво значение за това, което говориме, за това, което се молиме, за което разсъждаваме. И се много хитро, и аз съм много словохотлив, почвам да говоря, айде, заминавам за некъде и почвам да обяснявам. Така, Милена. И за други брати и сестри, един след друг са идвали, и така, че молитвата за нея, която се молихме във вторник, ето това е резултата. Бог и говори и тя почва да я употребява и също иска да влезне в тая молитвена група. Нали, да се молиме за тези, които Господ иска да ги освободи. Но тук чуваме. Първо, второто пришествие. Панчо не чу това, което има откровение за него. Панталей, сина му, Господ да ги освободи от света, за да не си загубят спасението на душите. Теменушка, да бъде напълно изцелена. Внимавайте! Какво означава второто пришествие? Да се разсъждава върху това, което е даде. Сънува сън, че Исус е във въздуха и казва второто пришествие, само тая дума. И той род не излиза, освен чрез пост и молитва. Това кой е той род? Той, който ние се молиме за тия, за Криси, за Владо, за другите, нали, които имат проблеми. Няма да излезат, освен чрез пост и молитва. И затова, нали, да не го казвам, кой е в пост, кой не е в пост, защото казахме, че това ще бъде, трябва да бъде в тайна. Но второто пришествие наближава. За да ги каже Исус тия думи, той може утре да дойде. И затова дават тия примери, нали, някои ще си загубят пропуска за Небесното царство, защото света ги смуква.
и ще си загубят синовете ви и дъщерите ви, защото ще отидат на дискотеки и в това време идва Исус, а той няма да е на дискотеката. Освен това, нали, чувате сигурно, гледате телевизия, целият свят се подготвят военолюбците за Трета световна война. Гласят се вече групировките. Америка, Европа, НАТО, Япония, Австралия, Южна Корея, Чили, Аржентина, други там са в едната група. Втората група – Китай, Северна Корея, Русия, Северна Корея, Русия, Бразилия, Иран. Втората група се подготвя за Трета световна война. Но аз мисля, че Господ ще ги изпревари. За да не стане тази Трета световна война, Господ ще дойде и всички тези войнолюбци, които мечтаят за война, ще ги прати в ада, ще ги раздели в ада и ще им каже, айде бийте си тук си. Бийте си, трепете се. Но за нас какво е важно? Да не си загубиме пропуска за Небесното царство. Сатана ще ни предложи слава, почет, награди, богатства, неща, които да ни заложи, да да се отклоним. И затова, казва Исус, а като дойда, ще намеря ли вяра? А за да ходиш редовно на църква, е необходима вяра. И затова, не забравяйте събранията. Ако не ви харесва тук, ходете на друго место, но намерете си църква и ходете редовно на църква. Защото не знаете в кой час ще дойде и ще ни грабне от църквите и които са вънка от църквите ще викат Господи, Господи, не ви познавам. Но още нещо имам да говоря. Тая сутрин се събудих с думите. Псалом 26 и Псалом 34 и затова ще ги прочета. Господ е моя светлина и мое спасение. От кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот. От кого ще се плаша? Ако ме нападат злодейци, противници и враговете ми, за да изядат плътта ми, те сами ще се спънат и паднат. И пол да се опълчи против мене, няма да се оплаши сърцето ми. И война да се дигне против мене и тогава, ще се надявам. Едно само молих от Господа, само това искам, да пребъдвам дома Господен през всичките дни на живота си, да гледам Господната красота и да посещавам Неговия свет храм. Защото в злочест ден Той би ме укрил в своята скиня, би ме скрил в тайника на своето жилище, би ме възкачил на скала. Тогава главата ми би се издигнала над враговете, които ме обкръжават. И аз бих пренесъл в неговата скиня хвалебни жертви. Бих пял и възпявал Господа. Чуй, Господи, гласа ми, с който викам, помилвай ме и послушай ме. Сърцето ми повтаря Твоите думи. Търсете лицето ми, и аз ще търся лицето ти, Господи. Не скривай от мене лицето си, не отблъсквай в гняв твоя раб. Ти беше мой помощник, не ме отвърли и не ме оставай, Боже, спасителю мой, защото баща ми и майка ми ме оставиха, но Господ ще ме приеме. Научи ме, Господи, на твоя път. И насочи ме в пътеката на правдата поради враговете ми. Не ме предавай на произвола на моите врагове, защото възстанаха против мене лъжливи свидетели и дишат злоба. Но аз вярвам, че ще видя Господната благост в земята на живите. Надявай се на Господа, бъди мъжествен, и да укрепва сърцето ти, надявай се на Господа. Амин. Това е 26-ти, а 34-ти и него ще го прочетеме. Събуждам се с тия думи.
26-ти псалом. 34-ти псалом. И сега да видиме пак 34-ти, какво ще каже. Застъпи се, Господи, в тъжбата с ония, които ме съдят, и обори борещите си с мене. Вземи щит и броня и дигни се мен на помощ. Извади меч и пресечи пътя на гонителите ми. Кажи на душата ми, аз съм твое спасение. Възстит и срам да погънат, да потънат, които търсят душата ми, да се върнат назад и покрият с безчестие, които ми мислят зло. Да бъдат те като прах пред лицето на вятъра и ангел Господен да ги прогонва. Да бъде пътят им тъмен и хлъзга и ангел Господен да ги преследва, защото без вина скриха за мене мрежата си, без вина изкопаха яма за душата ми. Да дойде върху него неочаквана пагуба и мрежата му, която е скрил за мене, да улови самия него, да падне в нея и да загине. А моята душа ще се радва в Господа, ще се весели за спасението от него. Всичките ми кости ще кажат, Господи, кой е подобен на тебе, който избавяш слаб от силен? Бедени се ровах от грабителя му. Дигнаха се против мене неправедни свидетели, каквото не зная, за това ме разпитват. Връщат ми зло за добро, причиняват сиропитство на душата ми. През време на тяхната болест аз се обличах във вретище, изморявах душата си в пост и молитвата ми се връщаше в пазухата ми. Постъпвах, тъй като че това беше мой приятел, мой брат. Ходех тъжен и с наведена глава, като че майка оплаквах, а когато се препънах, те се радваха и събираха се хулителите против мене, без да зная защо. Хулиха и не преставаха. Лицемерни пресмехолници скърцаха с зъби против мене. Господи, до кога ще гледаш това? Отърви душата ми от техните злодейства. Самотната ми душа от тия лъвове. Ще те прославя аз във велико събрание. Сред многочислен народ ще те възхваля. За да не тържествуват над мене ония, които враждуват неправедно против мене и да си не смигват с очи ония, които ме мразят без вина, защото не за мир говорят те, а против мирните на земята кроят лукави заговори. Разтварят уста против мене, говорят, добре, добре, окото ни види. Ти видя, Господи, не дей мълча, Господи, не се отдалечавай от мене. Подигни се, пробуди се за моя съд, за моя тъжба, Боже мой и Господи мой. Съди ме по Твоята правда, Господи, Боже мой, та да не тържествуват те над мене. Да не казват сърцето си, добре, добре, тъкмо по душата ни. Да не казват, погълнахме го. Възстит и срам да потънат всички, които се радват на моето нещастие. Да се облекат в срам и позор, които се големеят пред мене. Да се радват и да се веселят, които желаят моята правота. И да говорят непрестанно. Да се възвеличи Господ, който желае мир на своя раб. И езикът ми ще проповядва Твоята правда и Твоята хвала всеки ден. Това чувам, това чета. Прочети тия два псалма, прочето ги.
за да чуят и тия, които без вина ме обвиняват и които кроят капани срещу мен, че сами ще паднат в мрежите си и в капаните си. Сами ще си паднат, да не се сърдят и... Ама вие не дайте да говорите да им се върне на главите. Ама ето тук говори, че ще им се върне на главите. Кажи, брат Христо. Влязох и чух, че се... некои ме предлага да бъде освободен от лъжив дух. Този, който ме предлага да каже каква лъжа съм казал, кога и за какво. За да се... Този човек нищо не предлага. Този човек сънува сън и се моли. И в молитвата казва. В молитвата сънува Исус Христос. Сънува, че той казва пришествието. Второто пришествие. Той род не излиза, освен че пост и молитва. И почва един след друг. Брат Христо, Господи, всеки лъжлив дух, който се промъква, който се промъква, смъмри и освободи. Панталей и сина му да внимават и да се молят Господ да ги извади от света, Амин. Защото има опасно да си загубят душите. Амин. Панталей и сина му. Панчо, имаш ли против това откровение? Не. Теменушка да й даде съвършено изцеление. Амин. Имаш ли против? Така, Теменушка. Милена от Казанлък, тя ще ни чуе. Нито я знам, вика, нито я познавам. Милена от Казанлък. Си има психични разстройства, освободи от тоя страх. За мене, за Петър. Господ да го ръководи, да не говори празни, излишни приказки и да не се подвежда на тия, които му задават въпроси и разводнява събранието. Верно ли е това? Верно е. Задавате въпроси, които не са от никакво значение. И почваме да ламотиме върху тия въпроси. Това. Излишни приказки. А аз сънувам едно детенце на 7-8 години ми казва: моля ти се, моли си за майка ми, защото майка ми е много болна. И аз го питам: момченце, как се казва майка ти? Майка ми се казва Сара. Като на Аврам жена му ли? И то казва да. Като на Аврам жена му. И виждам една жена, нали, лежи болна и това детенце около нея. Да го вярвам и на това. Да. Нито знам Сара, не познавам такава. Нали, имаме една Сарка, тя си отиде, ама това е некоя Сара жена, която е болна. Ще се молим ли за нея? Вярвате ли, че това е от Бога? Аз го вярвам. Ще се молим за Сара. Е това, това Господ го е видял и не го одобрява. Не го одобрява. И на мене ми, ето за мене аз го вярвам, че е така. Подвеждате, дигат ръка, питат нещо и се разводняваш. И говориш работи, което не е по словото. Говориш и точно това, което говориш и другите да мълчат. Това са хитрости на лукавия. И извън, там на двора може да ме питате, каквото си искате. Навънка питайте. Но тук по време на служба ние говориме, сега ще говорим за Хей, за Захей, нали, какво, и после вие ще зададете съвсем друг въпрос, нека да е за нещо друго, където е, се отнася за Содом и Гомор. И ние ще отплесеме на там и това, което сме говорили за Захей, се е изпарило и се е заминало. И това е задачата на този лъжлив дух, който кара отделни хора да задават такива въпроси. Аз благодаря за това откровение, което е дадено. Благодаря на Бога и за тия два псалма, които чух с ушите си, да ги прочета и разбирам, чрез това мене се строи засада. И това, което чух, сега ще започне. Яростна съпротива срещу вас, я виждам тая яростна съпротива. Яростна съпротива. Казвам ви, точно в 12 часа, два или три пъти усетих големо нападение. Трябваше да стана точно в 12 часа, да се моля и тия бесове да се разпръснат. Значи точно в 12 часа някои кълнат и се молят срещу мен. Аз го усещам. И усещам, когато някой човек се моли
с добро намерение върху мен и аз усещам помазанието и присъствие. И явно, че има такива хора, за да ми го каже сутринта, 26-ти, 34-ти псалом и вижте какво пише тук. Всичко, каквото кроят срещу тебе, ще падне на главите им, нека да ме чуят. Не ги кълна, ама Господ ги предупреждава, всичко, което кроят срещу мен, ще се струпа на главите им, да го знаят. Молете се за брат Ясен, Бог да го освободи от алкохола. Има паника, така и страхове. Да се помолим за Радослав. На 10 май ще има операция. Бог да се намеси и операцията да бъде под негово ръководство. Молитви за Лиляна Петрова, за брат Веско, за Петър Чакъров, за Петка от Добрич, за изцеление на Фиданка, тя мисля, че е изцелена вече, за Александър и съпругата му, за Димитър, свещеник Димитър, за защита, служение и защита на дома му, за Алеша в Португалия, за пълно освобождение, за Галя Шевченко, здраве и защита, за Петко в Англия, Мирослав в Германия, защита на дома му, Коста, дома плюс работа и Хилда, нейния брат. Но ние всичките тия ще ги споменим. Така, успокойте се, айде да изпеем още една песен, за да се успокоиме и ви моля по време на служението никакви въпроси. След службата, въпросите след служба. Не се обаждайте, защото Господ не одобрява това поведение в нашето събрание. Не одобрява това поведение. Това означава, че ние не имаме страх от Бога. И мислиме, че се намираме на партийно събрание. Но за вас ви призовавам. Това предупреждение, второто пришествие, за мен е предупреждение. Господ може да изпревари всичко, ще дойде второто пришествие, които са готови. Влизат другите, ще останат да тичат, да търсят къде, да си намерят пропуск за небесното царство. А пропуска се дава само, когато си носиш кръста. И това, което ти е дадено, нали, като трудности в живота, да не роптаеш, да си носиш кръста и смилено и кротко да призоваваш Господа своя Бог. През седмицата ми идва на гости един брат Стефан. Той и Господ го изцери от рак на аортата. Той е жив и здрав. И видях един пример на християнин. Ни дойде от дома, поговорихме си за този, за онзи, почнахме и за тия и уния. И това, което опитах се да се оплача аз от някой от неговите приятели, неговите пастири, той... Те на шега са ти казали, брат Петър, ти трябва да им простиш и аз им прощавам. Те на шега са ми казали. Нали? Те на шега ми е казала тази жена тук, където седеш и вика, ти си лъжа учител. И нали я видяхте там, вайка, какво пищеш? Моля ти се, дигни това проклятие от мене. Дигни от мене проклятието. Вдигни го. Как да го дигна? То не е от тебе. Ти говориш, че аз съм лъжа учител. Щом съм лъжа учител, докажи лъжа учител. И после, олеле, нали, знаеш, Цецка каза, че тя е адвокатка и може да ни подведе, да ни съди и така нататък. Нека ни съди. Нека да кажа, че съм лъжеучител. А види, виждате ли какво е станало с нея? От тогава няма мир. Няма мир в дума си. От тая дума. Ти си лъжеучител. Когато говориш нещо, трябва да имаш факти, да докажеш. Така, ето, ти учиш тук, това, това, това. Точно. И си лъжеучител. Кажете една песен. 356. 356. Ай, Цецка, няма да има. Времето вечна грижа. Oh, Christ, all I should be.
до 19 глава Евангелието на Светия Евангелист Лука. След това Исус влезе в Ерихон и минаваше през него. И ето някой си на име Захей, който беше началник на митниците и богат човек, искаше да види Исуса, кой е той. Ала не можеше от народа, защото беше малък на ръст. И като се затече напред, покачи се на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. Исус, като дойде на това място, погледа нагоре, видя го и му каза: Захее, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда в дома ти. А той бързо слезе и го прие с радост. И всички, които видяха това, зароптаха и казаха: отби се, прегрешен човек!
А Захей застана и рече: Господи, ето, половината от имота си, Господи, давам на сирома си, и ако от някого нещо съм взел, несправедливо ще отплатя четворно. Тогава Исус рече за него: Днес стана спасение на този дом, защото и този е син на Авраама, понеже син човечески дойде да подири и да спаси погиналото. А когато те слушаха това, прибави една притча, понеже той беше близо до Йерусалим, и те мислеха, че този час ще се открие Царството Божие. И рече: Някой си благороден човек заминаваше за далечна страна да получи за себе си царство и да се върне. И като повика 10 свои слуги, даде им 10 мини и им рече: Търгувайте, докле се завърна. Но гражданите ме го мразеха и изпратиха след него пратеници, като казаха: Не искаме той да царува над нас. И когато се той завърна, след като е приел царството, каза да му повикат уния слуги, на които бе дал парите, за да узнае кой какво е припечелил. Дойде първият и рече: Господарю, твоята мина припечели 10 мини. И му рече: Хубаво, добри рабе, задето ти беше верен в твърде малко, бъди властник на 10 града. Дойде вторият и рече: Господарю, твоята мина принесе 5 мини. Рече и на тогова: И ти бъди над 5 града. Дойде и друг и рече: Господарю, ето твоята мина, която пазех кърпа, понеже се боях от тебе, защото ти си жесток човек. Взимаш, което не си турил, и жънеш, което не си посел. Господарят му рече: С твоите уста ще те съди, лукави рабе. Ти знаеш ли, че съм жесток човек? Взимам, което не съм турил, и жена, което не съм посел. Тогава, защо не даде парите ми в банката, та аз като дойда да ги получа с лихва? И рече на присъстващите: Вземете от него мината и я дайте на такова, който има 10 мини. И му рекох: Господаря, той има 10 мини. Защото казвам ви, всеки му, който има, ще се даде, и от такова, който няма, ще се отнеме и това, що има. А ония мои врагове, които не искаха да царувам на тях, доведете тук и посечете пред мене. Като каза това, той тръгна по-нататък, възлизайки за Йерусалим. Амин. Да, може да се. Знаете, че в миналата глава Исус каза колко мъчно богат човек ще влезе в небесното царство, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. И тогава апостолите го попита: Тогава кой може да се спаси? А той отговори: За човеци това е невъзможно, но за Бога е възможно, защото за него всичко е възможно. И тук в този случай ни показва кой богатар може да се спаси. Захей. Захей се спаси. Не само се спаси, но се спаси целият му дом. Спаси се Захей, спаси се и целият му дом. Беше началник на митниците или директор на митницата. Сега както митничарите ги съдат, то един, то друг. Имаме една сестра, двамата и синове са митничари, и тя се обажда често да се молим. Уволниха ги, после ги върнаха на работа, несправедливо беха ги уволнили. Те ми се обаждат да се молиме за Иван и Димитър, работят в митницата. Но когато един човек е честен, той е неугоден. Той не става за далаверата. И затова се стараят да го преследат и да го гонят. Но явно, че Захей не е бил такъв. Захей си е натрупал богатства от неправедни, взимал е, нали, повече мито сигурно, при това е началник на митниците. И е натрупал богатство. А не това богатство, ако той не беше повярвал, щеше да го прати в ада.
защото е неправедно и несправедливо и е крадено и е взимано с лъжа. А всички они, които обичат лъжата, ще се събудат в ада. И които лъжат, разбира се. И затова оние, които имат неправедно богатство и са натрупали такова богатство, има изход и за, не, за тях. Има възможност да се спасат душите им. И тук искам да ви кажа, аз съм слушал този пример от брат Димитър Количев, че най-големия производител в света на сабунени изделия е бил християнин. Не ме разбирайте криво, че това, което ще ви кажа, ще ви карам да давате десятъци. Но този човек, като започнал да произвежда сапуни, е решил да дава на Бога не десятък, а дарение. И това дарение да го разделя с Бога. Ако има печалба 100 долара, 50 да даде за Божието дело. Не 10%. И да ги дава за мисии, които обикалят Африка. Това е действителен случай. Този човек става най-голямия производител на сапунени изделия в целия свят. Защото Бог го благославя, праща му клиенти, веднага всичко се разпределя. И той е стигнал до 90% за Божието дело, и 10% за него. И пак е бил милионер, нали, и богаташ. Не говоря сега, някой веднага ще ми вземат думата тия, които са десятъци, и по ето, давайте бе, ето, давайте десятъци. Нали, тук на това място Бог ни е предупредил. Никакви десятъци и никакви дискусии. Нема да приемаш никакви десятъци и дискусии. Аз ще се грижа за нуждите ви. И го изповядвам, нали? Знаете, че 3-4 години имахме предаване в Центров груп и там трябваше да плащаме 200-300 лева на месец. Не взимахме парите и брат Лазар, айде бе, брат Петър, наближава 30 и трябва да платим. Не знам, нямам пари. Бог ако не даде пари, спирам, ама ще ни спрат предаване. Бе да го спрат, значи не е Божията воля. Един ден преди да платиме, пристига някой и казва, ето, Господ ми каза да ти дам тия пари. Давам ги на Лазар, отива и плаща какво е необходимо. Така ни поддържаше Господ, че сме, че Той ни води за ръчичка, че се грижи за нас. Друго е аз да имам един куп пари, нали, и да раздавам. Друго е Той да ми ги дава точно на момента и така 2-3 години. Се занимавахме. Също после нали, на Булина Ливада имаш там, давахме за ток и за други неща, идваха парите. И така сега има едно видение, мислях да не го казвам, но ще дойдат някакви пари, трябва да внимаваме. Първо аз сънувах сън, че се намирам пред Министерството на вътрешните работи и на голема табела, колкото тая страна е написано с толкови букви. Злоупотреби с църковни средства. Злоупотреби стават по църквите с църковни средства. Аз знам, че на 50-та църква и конфискуваха 20 000 лева по това време. На адвентата 60 000. 60 000 лева за това време беха много пари. Тогава аз започнах работа като черторник в конструктивно бюро, след като бех завършил техникума, с заплата 46 лева на месец. Така ми беше заплатата. Заплатата на старши техник, след това ме назначиха към механичния цех. Първо бех плановик и след това старши техник да планирам ремонтите на струговете напред и така нататък с 70 лева заплата. И аз бех много щастлив, че много са ми повишили заплата от 46 на 70 лева. Но на църквите вземаха 60 000 и 20 000 лева. Конфискуваха им парите. Затова сега в момента Господ знае, че по църквите се правят, се злоупотребяват с тия пари. И затова ние трябва да внимаваме. Защото пак, значи едно видение има за нашата църква. Един човек е имал
сън ли е, видение ли, нали сутринта не може да ги разбера, той никога не е идвал в нашата църква и казва, ти седиш пред някакъв амвон и в, над амвона във въздуха има една голяма, ама много голяма пачка с пари, но тя стои във въздуха и се появява една ръка, взима една банкнота и, и за нас е някъде. Тоест Господ да разпределя средствата, които идват, те ще идват, нали, при мен. Но от друга страна, нали, аз имах сън, че срещу мен се фърлят парчета злато, да ме ударят по главата и да ме приспат. Ще се опита дявола с пари да ме приспи. Затова ви казвам, на мене няма да давате никакви пари. На мене няма да давате пари. И внимавайте с тия пари, защото тия пари са много хитра въдичка, с която дявола е навързал много народ и ги влачи към ада. Ма много народ. Много народ ще се събуда там, където не трябва. Не е моя работа, не ви занимавам с политика, но аз одобрявам до некъде това решение на Луканов да се раздадат пари на доверени хора, които да развият някакъв бизнес. Но те не развиха бизнеса, си купиха вили там по Хавайите или някъде на друго место, тия хора ще се събудат в ада, защото тия пари са на този народ. Те не са им дадени да си правят вили. И аз съм свидетел на двама пастири, евангелски пастири, които плачеха пред мене и пищеха, че няма да влезат в небесното царство. Впрочем трима, но тия двамата за това пищеха. И ние с Димитър Количев стоиме там и се молиме за единия от тех и той няма да влезе. Ма брате, ма то е писано бе. Нали Исус казва, последно време само да призовеш името Господно и се спасиш. Ама ето сега ние с брат Димитър да призови името и се спаси. О, не, това се отнася за хора, които не са вярващи. Това не се отнася за мен. И по-късно разказах този случай на брат Златан и той ми казва, така е. Защото от Америка му пращат пари да купи Библии и да разнася и цяла България. А той вместо да купи Библии си купува апартамент. Те му пращат нов тираж. С другите пари си купува вила в Сандански. След третите пари си купува вила в Созопол. И се снима на едно магаре с жена си и държи Библии. И ги праща снимката там в Америка и казва, ходиме от село на село и разнасаме Библии. А това е лъжа. И той сега реве пред мен и вика, няма да влезна в небесното царство. Няма да влезна. А Колич само стои така и не взима участие. Само стои така и така прави. Затова страшно е да се злоупотреба с тия. И затова ви казвам, внимавайте с тия пари, да не се случи това, което Исус казва. По-лесно е кабила да мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. И затова казвам да ми чуе. Разбрахте сигурно, че Джошуа е починал внезапно. Той е Джошуа, големия проповедник, дето и го рекламираше тук. Рад и някои други го рекламират. Може би сте виждали ни касетки. Великия Джошуа, който е казал, пророкувал е нещо. Бил е велик пророк, нали, известен по целия свят и пророкува нещо. И то се случва точно обратното. Те го питава, брат Джошуа, бе, ти каза това е това, па то стана обратно. И той казал, еми Святия Дух ме подведе. И след два дни пада и умира. Святия Дух ме подведе. И затова ви казвам, ако имате касетите и книгите на Джошуа в огъня, лъже пророк. Пророк и лъже пророк. Но той си е имал също частен самолет. Бени Хим си има частен самолет. И вие знаете във Варна, нали, аз чух от действително от устата на брати и сестри, никой да не пуска в диско са по-малко от 50 евро. По-малко от 50 да не се пуска. И събира човека и си има пари. Ама къде отива?
Къде пътува? И затова му казвам, Бени, понеже беха ми пратили 7 негови такива пропуски, беше писал там партньоре, заповядай на моите, на моята конференция в Марсилия. Панчо е бил в Марсилия. И аз попитах в дружба, не знам някой помни ли, има ли някой, който желая да замине за Марсилия? И там стана един мъж и каза, дай на мене един пропуск, аз съм летец, пътувам до Франция, ще отида и до Марсилия, да отида на конференция. Той взема един пропуск, останаха 6 пропуск. Оставя ги на масата в хола и след 2 дни изчезнаха пропуските. И някои мили брати и сестри заминаха за Марсилия. Заминаха за Марсилия. Бог да ги помилва. Какво е това? Влизат ми в апартамента, взимат си какво си искат. Бог да ги помилва. Но тия братя, пастири ли са, какви са, трябва да се покаят. Те, това какво е това? Да влизаш в апартамента. Аз нямаше да отида. Нямах и намерение да отида, защото той дойде тук в НДК-то и аз не ходих да го слушам, защото не имам и намерение да го слушам. Неговия бог е сирийския бог Мамон. Нали знаете? Сирийския бог, главния бог на Сирия по това време се казва Мамон. Иисус го дава за пример. Те и евреите го глътнаха, той поклониха се на Мамон. За това да не бъде Мамона ваш бог, а следвайте примера на Захей, обръщам се към аз. Вярвам тук, че няма ни един от вас милионер, милиардер, но ония, които ме слушат, понеже те замираха по чужбина, по Америка, Германия, Испания, печелят, трупат пари, но да не би да са забравили Господ заради парите и да са се поклонили на Мамона. Ако искат да се спасят, раздавайте неправедните тук. Сега ще ви кажа, мисля, че Изход 20, коя глава беше, дали го има. Да, Изход 32 глава, първия стих, ако някой открадне овца и го хванат крадеца, трябва да върне 4 овци на собственик. Ако този закон, 31 глава от Изход, го гласуват на Народното събрание, знаете ли как ще намалят кражбите? Ако някой открадне една кола, трябва да върне 4 коли на собственик. И тогава да си прави сметка дали ще открадне една кола. И ние знаем, че голема част от автократците са синове на депутати. Депутати, синове на депутати и крадат. И хванат ги, полицията вика, ние ги хващаме, те ги пускат. Ние ги хващаме, те ги пускат. Какво да ги правим? Какво да ги правим? Ама при Господ няма да стане този номер. Там няма да стане номера. Да сте крали коли на сиромаси, човеци, да сте съсипали здравето на хората и там да кажете, ама господин прокурор, моля ти се, ти нали си приятел на баща ми. Няма такива работи. При Бога запомнете това. Понеже масово по амвоните се проповяда, че Исус е много милостив. И то е истина. Но не се проповядва, че Исус е много справедлив. Това не се говори. За тая справедливост се мълчи. Той е много. Много милостив, но той е много справедлив. И така Захей беше спасен. Той и домът му, защото казва Исус, и той е син на Авраам. Защо е син на Авраам? Защото поиска да види Исус и да повярва в него. Синове на Авраам са всички, които вярват в Исус. Те са новите синове на Авраам. Всички вие, които вярвате, че Исус е син Божий, че е роден от Дева Мария, че е разпънат на кръста за вашите грехове, че е възкръснал за вашето оправдание. Вие сте синове и дъщери на Авраам. Защото сте синове на вяра. Но има условия, за да се влезе в небесното царство. И всеки един от нас трябва да има нещо,
И това нещо се казва лично свидетелство. Лично свидетелство, че ти си християнин. Ти лично трябва да свидетелстваш пред хората и да кажеш, аз съм християнин. Ще ти изправят държавна сигурност или на друго место и ще ти кажат, абе, чухме за тебе нещо. И ти, абе, не, да, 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 има нещо, ама аз още не знам дали е така, дали не е. Край. Вратата ти е затворена. А трябва само да кажеш, аз съм християнин, бе, хора. Една дума, аз съм християнин. И вратата ти се отваря. И Господ казва, чухте ли го? Той е каза, че е християнин. Ангели, тичайте да му помагате. Тичайте да му помагате. И така, няма да говорим повече, нека ако имаме скрити богатства, некъде както във филма Захея слабичък така и се покачи на една на стол и стъпи, извади един камък там от стената, извади парите и каза, давам половината на сиромаси. Малко е трудничко, защото аз си мисля, че жената може да иска да даде на сиромасти, обаче мъжът да кажа, нали, гледам сега Цецка и Васко там и вика, Васко може да кажа, бе, я не ги дай на сиромасти тия пари, знаеш ли как съм ги печелил, бе? Нема да даваш нищо. А тук пред мен са Панчо и Теменушка и Панчо вика, дай да раздадем на сиромасти, а Теменушка сега, абе, я ги зарежи си на сиромасти да одат да работят, бе. Разбираш ли? Да ходят да работят. Еми, ходят и работят, а и въпреки това има хора, които са закъсали. Станала е катастрофа, изгорело им е жилището или нещо друго, има проблеми. Аз съм съгласен, че не трябва да поощраваме мразеливите, нали, да ги учиме да не работят, да ги мързи. Защото виждам какво става, като бех на село, реших да си сада там една нива и отивам при един тракторист и му казвам, той си е купил трактора от ТКС-то, разбира се, на... Знам как правеха, свалят горивната помпа, бракуват трактора, дават го за скраб, той го купува, слага му горивната помпа и трактора става него. Викам, ще ти дам 50 лева, 20, 30, 50, колко да минеш един декар една нива, така един път насам и един път насам да изореш. Искам да я насада с кръста. Абе, бе, от тук, бе, дай 20 тинки, вика, черпим едно кафе. Седат там на кафенето и ги мързи да работят. Е, викам, нема да ти дам, да ти черпа кафе. Защо си мързелив? Защо си мързелив? На такива хора как да им помогнат? Какво да правим с тих? Ние не им помагаме. Ние не им помагаме. Всеки ден там пред площада е пълно с народ, пият кафета, не им се работи, а това, който работи, има един марин долу камарци, търси работници и им казва, толкова ще ти плата да дойдеш да ми помагаш там да издойме овцете или нещо друго. Абе, черпи, вика тук едно кафе или черпи един коняк или нещо друго. И като им кажа, защо Марин търси работни, защо не отидеш да работи? Бега, бе, той е мошенник, как ще работи за него? То, дето работи, е мошенник, а мързеливия е светец. Той свети там в кафенето. И аз не го повярвах, но ходихме специално с Димчо една зима. Казаха ми, тук идват, вика, много жени в кафенето и намигне там на кафечията едно кафе. Ама намигането означава и 100 грама коняк. И кафето е само отгоре да мирише на кафе. И ние отидахме с Димчо, седнахме в кафенето и надойдоха много жени, нали, смирени, кротки, наседаха и ние седим и си пиеме кафето и ние чакаме и по едно време тия жени, като се разбърбориха, като почава да се карат, стана пазар. Викам, Димчо, напиха се. Напиха се, верно е. И питам една от тях, какво правите, как сте, какво да правиме?
чакаме смъртта, вика. А викам, това ли се занимавате, вие, да чакате смъртта? И молете се Господ да ви даде здраве си. А, чака смъртта, вирички. Защо стигнахме до това състояние? Кажи му, Божидаре, защо на професора, защото той му е казал, че дали аз съм на професор Смилинов му е казал за мен, че не годувам за това, което е казал, нали, за Константин и Велики узаконяват, става държавна религията, че това е голема грешка. Грешка ли беше, когато сега тия жени, ако са в църквата, и аз знам, когато бех дете, двама по двама, целият клас отива на причастие, постиме. От царя до пазара, пазара всичко, целият народ пости. Нали, говоря за Великия пост. И всичко отива на причастие. И всичко се моли. И сега по-добре ли? По-добре ли е като народа не вярва или казва, а бе, я го има, я го не има. Нали, съжалявам за моя съсед там. Преди да си отиде му казах, викам, Димитрия, бе, помоли се, бе, дай да се... А, аз не ги вярвам тия работа. Отида следващия път, некролог на вратата. Бог чука на вратите на всеки човек. Или аз, или ти, някой трябва да му каже. Извикай към Господ. Това е най-големия грях. Запомнете го, това го казват великите евангелизатори. Най-големия грях. Последно време да отхвърлиш Божията милост. Да отхвърлиш Божията милост. Некой да дойде и да ти каже, извикай към Господ. Кажи, помилвай ми. А, те докторите не ми помогат, а Господ ще ми помогат. Най-големия грах е това. И така, богаташи, запомнете, проспериращи християни, запомнете, по-лесно е да влезе, да мине и камила през иглени уши. И сега аз съм слушал проповеди от пастири, евангелски, 50-ти пастири. В градовете по това време е имало крепостни стени и в тия крепостни стени врати и в самите врати имало една малка вратичка, която се е казвала иглени уши. И за да влезе човек там през тия иглени уши е трябвало да мине на колене, защото е била много ниска. За да не могат да влизат коне, нали, да не могат да влизат, а докато коленичи човек да мине, нали, на колене, он отвътре може да му резне главата. И така са се пази. Но Дерек Принц мисля, че и други казват, че употребената в гръцкия език дума е за уши на игла, а не за уши на врата. За ушите на вратата имало друга дума, гръцки език. И тук да не хитруват, че може, нали, ама така да мине, като се, като коленичи и като мине на колене. Защото няма да мине само с на колене. Трябва да направи още нещо. Това, което направи Захей. Половината от имота си да раздаде на сиромасите и ако е вземал и откранал нещо, да говори четирикратно. Както казахме в Изход 31:1. Там е записано, ако някой открадне овца, да върне 4 овци. Така иска Господ. И така стига за Захей достатъчно, ако има да допълните нещо за проспериращото християнство, можете да допълните, но аз не го приемам проспериращото християнство. Аз мисля, че просперитета се дава не за нас, а за църквата. Църквата трябва да бъде просперираща, за да може да раздава Библии, да раздава Евангелия, да раздава богослужебни книги, да се пръска Божието Слово, да се помага на мисиите, на тия мисии, които са в Африка, в Азия, в Латинска Америка и да се разпространява Божието Слово. За да се изпълнят думите на Исус, това Слово трябва да бъде проповядано на всички народи. Молитва за Сашо.
болен от рак, Господ да го докара до спасително покаяние. Милост Господи за това момче Сашо. Още една бележка има. Брати и сестри, моля ви да се молиме на Господа за изцелението от главоболие и шум в ушите. Благодаря ви, сестра, в Господа. Ще се молим и за брат Димчо, ми се обади преди малко по телефона, както е карал колата, му е станало лошо, заболяла го е главата, той чита, че е някакво нападение, отбиле в... Аварийната лента за аварията. Да. Продължаваме да се молим и за Радослав, остава му до 10 май за ясен, на брат Димит, този ги прочетахме, ще прочете и тия. Не можем, те се молим един по един и така за тия хора ще се молим. Господ да ги развърже, освободи и изцери. За обладаните хора, за молитва. Милена, паника, така отказала Кирил, хазар, имела, тервел, Красимира, алкохол, на Явор дъщеря, Красимира, Красимир, алкохол на Димчо брат му, Ели, лакомия, лакомство, Иво, алкохол на Цецка сина и на брат, Виолета, хазарт и наркозависима на брат Иван, Лебеничка, Стояна и Даниела Натаня, депресия, Натка от Плевен, депресия, Радослав, на Марето, зависим, Мартин, наркозависим на Фичето, Димитър от Добрич и майка му, депресиран, Велислава, психично отклонение, малката, Милка, 50 годишна, депресия, Теменушка за защита, Валентина на Цвети майка й, Петър Чакаров, парализиран, Илия Навеско баща му, парализиран, Никола, 13 годишно дете, парализирано, Кристина, 4 диоптера, късогледство, 12 годишна, Изабела, 7 диоптера, Теодора, Мариана и Кирчо незрящи, Митко от Пазарчик, високо кръвно и сърдечно заболяване, Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, Евдокия, Господ да й даде и царение, тя идва долу на другите събрания. Катя, майката на Ани с тумор в главата, вече може само да отговаря да и не. Нали това момиче, които се ожениха тук за Александър, майка е в много тежко състояние, тумор в главата, а ние не сме я включили в списъка. Мирослав в Германия. И Таня от Пазарджик е по-добре. Мирослав, си чуваме по-добре, той казва. Вчера, нали, казва, днеска съм по-добре от вчера, така се чувствам по-добре и така да продължаваме с тия наши брати и сестри. Господ ги знае всичките до един. Те се молиме, а ония, които са вземали по-си молитва, добре, да се въздържат от гняв, от негодование, защото няма да ги чуе Господ. Ако вдигаш пръст, ако говориш оскърбително, не очаквай, че Господ ще ти чуе. Може да викаш, да крещиш колко си искаш. Господ чува кой? Смирените. Смирените. И ако искате да бъдете чути, смирявайте се пред Господ. Сега, кажи, Бойка, какво искаш да кажеш? Дигаш ръка. Исках да кажа за една сестра Лидия. Сестра Лидия? Лидия, да. А тя идвала ли тук при нас? Не. Не? Не. А сестра ли е или е само... Сестра е. Но на Васил Друмев ходеше тя, защото е там наблизко живее. И, а сина й дойде веднъж. Сама живее. Не, не.
Казвам, че сина й дойде веднъж. Тя самата не е ходила и тя е в тежко състояние. Не е идвала. Тя е добре, а сина й не е добре. Не те е, разбирам. Да се молиме с сестра Лидия. За какво да се молиме за сестра Лидия? Еми, Бог има в кръста и е отслабнала много. И е отслабнала. А вярваща ли е? Вярваща е, да. Вярваща. И също сина е Явор. А къде, ходи, е, къде е ходила на църква сестра Лидия? На... О, бачи, бачи. На Васил Друмев. А не ли Божен? Сам вече е. Да, там вече е. Няма... Преди време. А? Когато имаше църква и ходила там. Е, имаше Божия църква. На Васил Друмев е ходила. А, ходила на Васил Друмев. Да, добре, ще се помолиме за нея, но е редно тя там, където е ходила, там да се молят хората, защото там я познават. Те най-добре я познават. Ние ще се помолиме, но ние не я познавам. Ние може да кажа, Господи, помилвай тази сестра. Да, в църквата на брат Величко ходеше, когато беше. Ами хубаво, брат Величко, там стават и церения, те се молят там. Господ върши чудеса. В Божия църква. Е, веднъж дойде Явор, сина и на Сточна гара. Наскоро. На Сточна гара? Да, ако се спомни. Добре. И за него да се помолим, и също за Ивайло, който е карал, има тромби в Белия дроб, в Корема, след COVID. 4 пъти COVID. COVID? Да. След COVID? Да. А? След COVID. А, след COVID. Добре. Друг има ли? Иване! Също да се мавя, аз разбрах, че в момента се провежда в САЩ един конгрес на масоните, а до 28, 29 и 30, аз също да кажа, също аз не съм потомък на български масон, не съм е дядо ми бил учител там в Македония и в Лион го пише за Симеон Радев, че е бил член на в френска масонска ложа, обаче българска не е членувал като и той въобще не е ходил във Франция. И сега ти какво предлагаш? Да се молиме за масоните ли? Не, да се молим против масоните, против сатанистите. Има сатанисти, които са... Има и в България, има там на този конгрес. Ама ние прочетахме какво ще им се случи. 26-та глава. 26-тия псалом. И 3-4 псалом тия масони, които са настъркнали срещу църквата. И нема, не може да се молим за те. Нали? Не може. Нали, за тебе и за дядо ти, нали, Господ да му прости какво е, къде е бил, какво е бил, но вие знаеме какво правят. Те са измислителите на войните. Те са, които искат да намалят населението на земята и тук те са, които казват, че така ще достигне науката, че хората ще живеят вечен живот. И ще останат една шайка масони тук и ще живеят на земята вечен живот. Ама лъжат, себе си мамят. Себе си мамят. Аз знам, има няколко 5-6 души от пастирите са били масони. Не можаха да влезат в Небесното царство, защото служиха на масонската ложа. Не могат да влезат. Няма да влезат, защото тая масонска ложа задачата е да ликвидира християнството. Друга задача, те в техните протоколи е записано ясно. Да се разврати младеща в целия свят. Успяват ли? Ами успяват. Успяват. На времето в долу Камарци са ми казвали, нали, моите роднини, една мома се е оженила и се е оказало, че тая мома не е девствена. И цялото село е научило, че тая мома не е девствена. Представете си какво е било на времето. Срам и позор. Купелана. Да се ожени жена на девствен. И цялото село е разбрало и е вземал я един и никой не е, нали, той е отпърлил нейния годеник и тогава един на майка ми един втори братовчет и той Петър се казваше, се жени за нея, ражда им се едно момче, те дълго време не имат деца. Смилил се и така нататък. Но
Това е било. Хората са имали страх от Бога. И сега те са го постигнали. Постигнали са го, защото официално информацията е такава, че около 80% от учениците правят секс. Около 80% от средните ученици в средно училище. Е, какво е това? Къде отива света? Отива към гибел. Ама какво да правят? И сега мене, техните родители, като им казвам дъщеря ти, ще се събуди в ада. Еми тя как да докаже на своя приятел, че го обича, освен ако да легне с него. И като легне с него, той след това ще я зареже. И аз ви казвам на тия, които съм им казал. Не отивай там. Тя отиде и се върна и преспа с него и той отпърли. Отиде в друг град. И не е, другата и не е отвърли. Трета. И всички тия, на които им казах, не отивай. Защити си достоинството. Ама как да му докажа, че го обичам? Така ли ще му докажеш? Като легне с него. И на некои от тех, на две или три тия сестрица им казал, след като преспиш с него, за него ти си прочетен вестник. Толко струваш. Разбери ме. Не, аз го обичам. И добре, айде отива. И отиде и катастрофа. Три катастрофи. И сега пищат. А сега какво да правя? Абе, ти послуша ли? Не ме послуша. Това е истината. Да се разврати младеща в целия свят. И ние да се молим, Боже, благослови. Няма да става. Не става. Една ръка се вдига. Да. Говорих с заместник директор на училището. Кой? Заместник директор на училище. От него чух го да казва, че за тинейджерите вече по училищата се счита за нормално е да стоят до 1-2 часа през нощта по заведение. Това е нормално. Нормално е за учениците да стоят до 1-2 часа за тинейджерите по заведенията. Кой е виновен? Ами бащите им е, брат Панчо. Нали, аз ще се върна в 2 часа и вратата ще бъде затворена. И аз ще тропам баща ми, ще излезе и ще каже, къде си ходил, там отивай. Марш от тук. Така беше. Ама, бащите не имаха авторитет пред нас. Аз не съм посмял единствения път, когато съм скочил срещу баща ми, когато той се опита нещо да каже, били с един, за съжаление, мой роднина Войчови, учител по вероучение, и почнал да говори нещо за Дева Мария, и баща ми идва да ми го каже, и аз ма, млъквай! Той се очуди, че така реагира. И към млъквай! Той ме гледа. Викам се, имам да ти кажа нещо. Тая нощ се научи, с тебе седиме на една нива на слога, а на друга край на нивата е Господ Исус Христос. И по едно време той се изправи и ние се изправих. И той дойде при мен, при нас, тепте пана, викам за яката тук, обърна се към мене и към тебе и вика, когато безчестят моята майка, вие мълчите, а когато безчестят вашите майки, вие скачате да се биете. Дали аз съм скачал да се бият, ако някой ми не псува. Веднага го шамаросвам. А баща ми е хвърлил от влака един, който го е напсувал. Значи ние скачаме да се биеме, а когато говорят против майката на Исус, мълчиме. Мълчиме. Ето, мълчанието какво е? Мислах, знак на съгласие. Съгласие. Знак. Той е дето хули майката на Исус и ти мълчеш и той да вона хули и се подиграва и ти мълчеш, ти си съгласен. Така че Господ да им е на помощ на тия дето пастири, дето бърщолевят неща, които не знаят и говорят и ще отговарят съдния ден. И те и сега ще си отговарят. И аз виждам как един след друг си отговарят. Тие дете си отварят устата да говорят против светиите, да говорят против.
Дева Мария не е Богородица, тя е само човекородица. Нали? Ще видите дали не е Богородица в съдния ден. Добре, да се молиме, времето напредва. А, не е много, 6 часа. Ако имате някаква специална нужда, кажете я. Прочета ги, няма защо да ги повтаряме, Господ ги знае. Като се молиме за една нужда и я представим пред Бога, трябва да чакаме отговор. Да чакаме. Господи, чакаме отговор. Чакаме отговор. А, сега още някои се обадиха, че се включват в този списък. Там, тие като го четеме. Но също усещат големи нападения. Усещат нападения, когато се молят за тия хора. И това е нормално да има нападения, защото Сатана си брани територията. И ние трябва да бъдем, аз вярвам, че Святия Дух каза, търса какво? Доброволци. Какво ще правят тия доброволци? Ами, ще воюват. Тия доброволци ще воюват. Как? Молитва. Застават на молитва и викат, Господи, Криси, искаме Криси да бъде напълно свободна. Амин. Напълно. Да пее и да слави Бога. Амин. Любомила, да бъде радостна, свободна, щастлива. Амин. Всички останат. И другите нужди, нуждите и проблемите, да се молим и за сестра Мария, за Радослав, които са на операция, Господ да хване ръцете. Сега видях по телевизията от 65 години имунизацията става безплатна. Да се имунизираме за COVID. Аз не ви съветвам да се имунизирам. Правят си експерименти с хората, моля ми се, аз ви казвам, едно семейство, семейство Бояжиеви, всяка есен се имунизират. И всяка зима са болни от грип. Всяка зима боледуват. Затова ние се имунизираме с кръвта на Исус. Амин. И Той да ни пази, Той да ни помага, Той да ни ръководи. И така пак ви моля, бъдете внимателни в нашите събрания и никъм други. Кажи, брат Патрико. За Мирослав. Довърши си думата. Довърши си думата. Думата си довърши изречението, да не го прекъсвам. Да, да сме внимателни тук, да не става скандали и разправи. Имайте мир. Да се молим, както за пастири и проповедници, има преследване срещу свещеници, които вярно преподават Словото Божие. И пастирите, които вярно проповядват. Да, и се събират около тях хора и ги преместват на много далечно разстояние, да не са заедно, да няма такива общества, такива християнски общини. Ние сме свидетели на един свещеник в Стара Загора, който се е напълнила църквата и тогава е дошъл владиката и го е пратил в едно село, където има две баби, които вярват в Бога, за да се потуши. И той е дошъл, както ни казаха там, нали, вярващи младежи от православната църква. Какво е това протестантско сборище тук? Това не е православна църква. Какви са тия протестантски проповеди? 5 минути казваш житието на святията и кой откъде е? От там в кръчмата. За съжаление. Нали? То това беше преди години. Сега не знам. Но ето, тая война си продължава. Тая война си продължава и затова казвам на Божидар пред вас, не одобрявам професора. Нали, той е казал, че нали, така по време на Константин Велики нали, е за
затънало е християнството, се е загубило. Не се е загубило. Не е загубило, а смесило Сердика, държавата. Тук, с... този град е цъфтело християнството. По време на Константин Велики. Цъфтело е християнството. А той казва, че когато е станала държавна религията, край си казва. Така ли е? Аз съм свидетел. Преди 9 септември. Хората вярваха, имаха страх от Бога. Имаха страх от Бога, ако някой го попиташ Божието име, той не смее да излъже. Той не смее да излъже. Тето е казал на съдята на тая сестра. На теб ти дадох Библията, защото си вярваща, но они атеистите 10 пъти да се кълнат, те не вярват. Те не вярват. И знам какво е сега. Знам какво е сега. Дали, отиваме на събора и кои сме на събора, ние дето сме дошли от София, 4-5 души и две жени от селото. Така ли е било? Така ли беше? Аз го помня. Целият народ отива и се причистява. Цел народ. Е, верно, че по техните, на протестантите, на баптистите, по техните мерки, тия хора са казвали, свети Георги да ти помогне. Ама аз вярвам, че помага. Дали, аз ви казах един сън, дали, молех се и гонех тия бесове. И видях един, сега го видях, като го дадаха по телевизията, имаше предаване за свети Георги. И тая картина я дадаха, нали, с един червен плащ, само че на кон. А там го виде, че се появи във въздух. И тия се разпръснаха бесовете, кой на къде види. Като се появи той. Божи ангел. Но тия хора са умирали, страдали, режени, мъчени заради Христа. И славата, която ти ми беше дал, очи святи и правени, аз я давам на тях, на светиите. Не е верно, че те немат слава, светиите. Ние не можем да ги прославяме. Аз ги прославям. И свети Петър, и свети Павел, и свети Георги. Прославям ги и се радвам. И вярвам, че те са моите роднини. Когато ги обичаме и ги прославяме, те са нашите роднини. А когато ги хулиме, може ли да вярваме, че те са ни роднините? А, некои си там, свети Георги. Некои си, нали, на бача Киро, там една много активна Христа. А, некои си, свети Георги Софийски, кой е то? А, бе, жено, тоя човек е горял на кладата. Ти за кова се мислиш, бе? За кова се мислиш ти? И виждам във видение. Знаете какво видах във видение, когато говорих с нея? Един череп, мъртъв човек, активната християнка на бача Киро. Кой е то? Свети Георги Софийски. Свети Георги Софийски са го пърлили на кладата, угасили са кладата и са му казали: бъди си християнин, само се остави да те обрежем, ето евреите са били обрезани, няма нищо страшно. И да ти турим чалмата, да влезеш в джамията и после си бъде християнин. Приеми Мохамед. Еми, не мога да го приема, защото аз не вярвам, че той е по-голем от Исус Христос. И те докарват от Истанбул богослови, богослови, мюсулмани. И му доказват, и му казват, ето Мохамед е земал от Исаия това, от Моисей това, от пророци това, от Евангелието това, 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 това. И тогава те го попитали, имаш ли някой въпрос? Имам. Пророкували ли са старите пророци Исаия, Захария и другите за Исус Христос? Разбира се, че са пророкували. Това казват мюсулманските богослови. Разбира се, че са пророкували. А за Мохамед пророкували ли са? Мълчание. И тега. Той юрин похули пророка. Фърлите го на кладата. Похулил ли е пророк? Пита само дали го пише Исаия, пита ли за Мохамед? Пише ли нещо? То
Той Георги и тая мила сестра счита, че е по-голяма от Свети Георги Софийски. Е, това е това смирение ли му викате вие? Смирение. А какво казва Господ? Бог се противи на горделивите. На смирените дава благодат. И затова ние сега ще се молим. Брат Христо, взема ли си личето ти да се помоли за тия там? Да се молим и за тия хора. Кажи, брат. Искам да благодаря на Бога. Вчера се случи един инцидент на работа, но Господ ме опази жив и здрав. Слава Богу. Амин. Да се помоли за Димчо, той пътува в момента и каза, че му е станало лошо по пътя, карал е със 160 км и е казал на съпругата си Гери, държ волана. И тя е държала волана и така минало му е, но счита, че това е нападение, че срещу него има клетви и заклинания, Господи ги смъмри тия магиосници, да им върне клетвите на главите им. Да им върне това, което мечтаят, да ни видят с Димчо, кажи сестра. Ние обещах на една сестра на Йова, от Божията църква, знаеш ли Йова? Чуваш ли ме? На Йова! Нейният зет е болен от рака, Алфорто се казва в Америка. На Йо? На Йова зети. Зети? В Америка, да. В Америка е той, Алфорто се казва. И сега е болен, така ли? Алфорто болен от рак. Болен от рак. Ние го имаме в списъка. Алфорто. Как се казваше? Алфорто. Нямате го. Не, няма. Това по-напред, ако обичаш. Е, няма ли сега да бъдам. По-бавно. Той е в Сан-Франциско, нали? Той е в Сан-Франциско, има две дъщери. Алфорто. Той ли е зети? Не, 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 Алфорто. А, друг е, друг. Тя има друг зети. На Йова. Обаче на нея не им казват, това ми каза дъщерята на Йова. Е, да, да, аз се знам. Тя, помня, на пазара продаваше там. Да, да. Нали? Да. Също. Ама той е зети, аз знам, че ние се молим за него и той се обажда от време на време и праща нещо по скайпа. Какво става в Америка? Пожидаре, кажи. За Григор от Ботонец. Григор от Ботонец. Григор! В Ботонец, в болницата. Парализиран от година и нещо вече. Чувате ли? Парализиран човек в Ботонец. Разбира какво му се говори, но не мога да го разбереш какво. Той е получил инсулт. И лежи и не може, два пъти е получил. Григор се казва. Но като му се чете от словото, му се насълзяват очите. Значи вярва. Значи вярва и разбира. Добре. Не може да го разбереш какво го. Добре. Григор. Григор. В Ботонец, в болница. Добре. Друг, има ли? Да се изправим. Господи, молиме те за всички тия хора, които ги споменахме, които ги прочетах. Те са от различни заболявания. Но ние вярваме в един всемогъщ Бог. Ако в момента на планетата Земя има повече от 8 милиарда човеци, ти в момента ги виждаш на твоя екран в небето, пред твоя небесен престол и знаеш за всеки един от тях какво е състоянието му. И ние те молим за тия наши брати и сестри, които са в тежко състояние. За Григор, който е в болницата в Ботонец, и за Найоба, зети, Господи, благословия, благослови го, болен е от рак. Молим и ти за други наши брати и сестри, които са болни от рак. За пълно и съвършено изцеление. А тия, които си ги изцерил, за защита, Господи. Амин. Да ги защитиш от лъже лекари и учители, които може да им навредат. Молим и ти, сега да минеш с твоята сила, душе, святи, животворящи души, от темето на главите ни до петите ни и да изцериш всяка болест и всяка немощ в името на Господ Исус Христос. Изцери ни от всяка напаст, от всяка болест, от всичко това, което ни притеснява. Опази ни от всяка заблуда. От всякаква ерес, която се промъква из България и църквите. Молиме ти за пастирите и за свещениците,
които верно и точно проповядват Божието име, че са ги подгонили. Но това е нещо нормално, както и нас ни предупреди. Срещу вас ще започне яростна съпротива. Но вие говорете истината и не се бойте, защото има кой да ви защити. Благодаря ти, Господи, и за този глас, който ми каза тази сутрин. 26-ти псалом, 34-ти псалом. Това е насърчение лично за мен и за нас, които са настръхнали срещу нас. Тие, които са настръхнали, според Твоето слово разбираме, че мрежите, които са оплели срещу нас, ще паднат самите те в тях. Амин. Че клетвите, които изговарят срещу нас, ще ударат тях. Слава да бъде на името Ти! Благодарим и Ти, че ни пазиш и ни ръководиш. И затова сега и ще кажем на основание на това Божие Слово. Всички клетви, заклинания, проклятия, прокоби срещу нас и нашите домове, срещу семействата, срещу децата на вярващите, да се върнат на главите на магьосниците и на хулителите, да се върнат и да паднат сами в собствените си клетви и заклинания. Освободи всички ония, които са под проклятие. Молим те да пазиш Димчо по пътищата, да се прибират живи и здрави с Йергана. Опази го от атаките на лукавите сили, ако има такива, които да го кълнат и да го проклинат, клетвите им да се върнат на главите им. Молим те, запази това събрание. Отново те молиме за Радослав. На 10 май има операция. Операцията да бъде сполучлива. Молим те, Господи, за тия, които са болни от рак. Дай им спасително покаяние, да изповядат смъртните си грехове, да приемат мирния договор. Да го приемат от сърце, без да се колебаят. И ти си ни обещал, и аз вярвам, че ти ще устоиш на думата си, защото си верен, че ония, които го приемат от душа и сърце, ще бъдат изцелени от всяка болест и рака. Те ще бъдат изцелени за Божия слава. Милост за Мирослав, пълно съвършено изцеление на крака му. Изцели го, Господи. Помилвай го, Господи. Ето ти си му припомнил някои неща, които е правил като дете. И сега той съжалява. И аз вярвам, че ти му прощаваш греховете и затова те моля и цели десния му крак, да може да се свива в коляното, да се прибира към другия крак, да изчезнат, да се нормализира температурата, да бъде и царен белия дроб. Господи, слава да бъде името ти. Молим те за пълно и съвършено и царея на брат Мирослав. Господи, благослови всички останали, които са тежко болни, милост за Милена от Казанлък с паник атака, освободи от този страх. Милост за Анелия, освободи от страха. Милост за Криси, изцери, освободи от страха. Милост за Любомила, освободи от всеки страх. Милост, Господи, за Лора и за майка, изцери краката на майка. Да видим между нас. Милост за Твоя народ, Господи. Сине Давидов, смили се за нас. Милост, милост за нашия народ. Господи, не допускай война. Не допускай война, но спри. Амин. Ето, чуваме това, което коментира, че в целия свят оръжейните комплекси са започнали да бълват оръжия. Подготвя се Трета световна война. Господи, тези думи, второто пришествие наближава и аз вярвам, че ти ще ги изпревариш. Не допускай тия войнолюбци да разпалят Трета световна война, но дойди, Господи Исусе Христе, и прибери своя народ.
Слава да бъде името ти, а на нас ни дай да бъдем бодни и трезвени, да не заспим в дълбок сън, да не пропуснем идването ти и да крещим и да викаме отвори ни, отвори ни, а ти да кажеш не ви познавам. Молим и ти за пастирите, които се отклоняват, Господи, особено в отклоненията по адрес на Твоята майчица, Света Богородица. Моля те да им дадеш покаяние. Възгордяли са се горгите и си мислят, си са по-големи от нея. Моля те, Господи, дай им спасително покаяние. Смили се над тях. Смили се над свещеници и владици, които се отклоняват от пътя на вярата. А тези свещеници и тези пастири, които верно и точно проповядват Твоето Слово, моля те за тройна и четворна и десеторна стража около тях. Остави ангели Господни пред тях, зад тях, отгоре, отляво, отдясно. Пази ги, разпръсвай враговете им, а те ги дръж да проповядват чистото и пълно Христово Евангелие. Молиме те, Боже, за войната в Украина, загиват деца и жени. Вразуми ги да спрат, да седнат на масата и да разговарят като братя, да се разберат, да не загиват деца, да не загиват младежи и от едната и от другата страна. 350 хиляди са убити вече. Тези душите им викат пред Бога за отмъщение. Съня на Ели, че от земята излиза червена кал и кръв, е кръвта на тия убити. Те викат, тя вика към Тебе, Господи, и затова Те моля, вразуми ги управниците, да спрат това безумие. Да спрат да се избиват едни други. Милост, Господи, за народа ни. Милост и за нашите управници. Вразуми ги да седнат, да мислят това, което е доброто, а не това, което е угодно на Америка или на Русия, а това, което е угодно на България, което е полезно за България, за това да мислят. Слава да бъде на името ти. Благослови домовете ни, благослови роднините ни. И ако има родини, които са далече от Тебе, привлечи ги към себе си, Господи. Всички сънища, видения, откровения са Твои. Молим Те за децата на Твоите деца, които ги смоква света. Господи, моля Те, ето Ти си казал там чрез един унгарски писател, че искаш чиста младеж. И ние Те молим и за тая чиста младеж, да докоснат сърцата им, синовете и дъщерите на Твоя народ, да не се цапат в света, да не се калят в мърсотията, а да се обърнат, за да бъдат изкъпани, очистени, измити и спасени душите им. Слава да бъде на името Ти! Благослови, Господи, президента на България, министър-председателя, министрите да работят за доброто на Твоя народ. Молиме Те, благослови ни, бъди с нас и ръководи ни. И сега Те молиме, чуй нашата молитва, с която ще Те помолим и с за която ни е научил Твой единороден Син да се молим. И като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос,
роден, не сътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение се лезе от небесата и се въплатило в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде слава да съди живи и мъртви и царството не ще има край и Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда когато се проклониме и го славиме на радост Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква и изповядаме едно напрежение за упрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Теб, за да бъдат осветени. Освети тези дрехи, Господи. Освети людите, които ще ги приемат. И когато бъдат поставени върху телата им, в името на Отца и Сина и Светия Дух заповядваме всички болести, зли, нечисти духове. Напуснете телата им. Напуснете сърцата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място. В името на Исус. Амин. Така, може да седете, ако има някой откровение, нещо да свидетелства. Ще прочита само един стих, брат Петре. И ще кажа две-три изречения. 1 Коринтияни 14:33 е записано под диктовка на Светия Дух. И духовете на пророците се покоряват на самите пророци. Аз напълно не го разбирам този стих. Обаче духовете на пророците, какво значи? Моя дух или Текой дух? Пророческите духове се покоряват на самите пророци. Т.е. пророка може да пророкува, а може и да мълчи. Но, ако Бог го праща и той мълчи и го грози някаква опасност, примерно брат Христо го грози опасност, и пророка мълчи и той умре, кръвта му ще изисква от пророка. Така че има пълната свобода да говори и да не говори. Обаче има предупреждение. Ако ти си ли човешки, виждаш, че някой човек го, аз ти показвам, Бог ти показва, че го грози опасност и ти не го предупредиш, той ще умре заради греховете ти. Но кръвта му ще изискам от главата ти. Ако го предупредиш и той не те послуша, той ще умре от ината си, но ти си спасил душата. Но ти си спасил душата. Така че пророка може да предупреди, може и да не предупреди. Но аз за себе си читам, че бех предупреден да отида и да кажа на ангел Дино. Брат ангеле, Господ ми открива, че ти предаваш християните в доброволния отряд, а те ги продават държавна сила. И Господ каза да спреш, защото ако не спреш, ще умреш. И много интересно, че аз го отивах на дъвчето и по пътя го настигнах и по пътя му разказах тази история. И той отговори. Брат Петьо, не е точно така. Това беше отговор. Само след 5 дни Иван Зарев казал на Мол. Не знам как да ви кажа, брат ангел е почина. Втори случай. Днеска ще дойде на Бачо Киро, Никола Ангелко. Казвам това, което съм чул и го говоря тук пред Бога и Божите ангели. Когато той се качи на Амона да говори, ти иди застани на стълбите.
Той ще млъкне. Когато той млъкне, попитай го. Питам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, ти кому служиш? На Христос или на антихристите? Ако излъжеш, ще онемееш и ще умреш. Аз отидах, но на вона беше Иван Зарев. И аз казах, а, сигурно това не е от Бога. Нема какво да... Но, като откри брат Зарев службата, каза, тази вечер ще ни послужи брат Никола Ангелков от Котрен. И той се качи на вол. И аз тогава отидах на стълби. И като отидах на стълбите, погледите ни се срещнаха. И той млъкна. Ето, Господ каза, той ще замълчи. И тогава го попитай. Но аз не го попитам. Имам свободна воля да го попитам или да не го попитам. И аз не го попитам. И той стои на вол. И мълчание в църква. 5 минути, 10 минути, никой нищо не говори. И тогава Иван Зарев пита, брат Кольо, какво става бе, айде говори. Не мога да говоря, защото мисълта ми изчезна. Мисълта ми изчезна, той ще онемя, ако излъжи. И ето, подава ми се втори сигнал да говоря, но аз мълча. Защото се стъписах от това, че всичко се изпълнява. Че всичко, което ми е казано, се изпълнява. И реших да го предупреда на саме, като слезне долу. И като слезнах долу, и той идваше по отвора към вратата, той се разтрепера, е така, така, не е такова, аз не съм видял така да трепере човек. А това са бесовете в него треперат, защото ще бъдат изгонени. Но, брат Зарев го настигна, застана пред него и вика, брат Петьо, той не е такъв човек. И тогава той се окопите и казва, ти ли ще ми съдиш, бе? Ти ли, бе? Ти си ходил при баптистите, бе? И аз се завъртех и си излезна. Не си изпълних задължение. И след няколко дни Никола Ангелков, а след това беше ми казал, на кого стоиш, на Христос или на Антихриста? А той виках, директно предава християните в Костенец на държавна сигурност. Предупреди го, че ще умре. Аз не му казах. И Никола Ангелков умре. И сега Бог ще търси кръвта му от главата ми, защото аз не го изпълних. Ама аз имам свободна воля. Бог не ме уби за това, че не съм го предупредил, но ако бе го предупредил и той беше онемял, щеше да се покая и щеше да спаси душата ми. Ако беше казал, да, верно е служа на държавна сигурност, също щеше да спаси душата. Затова е важно, като имаш нещо да кажеш, да некой да го кажеш. А как ще го приеме? Ти не се бой. Господ ще те защити. Ти не се бой. А не да обясняваш на хората, ама аз не знам, ама знам ли не знам ли. Ми знам отде да знам аз, откъде да знам аз по това време, че Ангел Динов е бил информатор в Добромедово. Откъде да знам? Но Бог знае. По това време аз му имах пълно доверие. И когато ме попита за мен и сестра ми къде работи ми, и аз като пълен глупак му казвам, сестра ми работи в Радио София, а аз също работя 6 септември. След 2 дена сестра ми е уволнена по непригодност, мен ме правят от 8 на 2 раздел. И почва предложение за уволнение. И тогава разбирам, че оттам е дошло. Откъде да знам, че пък Никола Ангелков директно е информатор на държавна сигурност? Откъде аз да знам? Откъде? И сега аз да отида и да му обяснам и Никола Ангелков. Кой ти каза на тебе, че аз съм? Бог ми каза. Бог ми каза, край. Да дойде това да ми каже, кой ти е казал, че аз съм на държавна сигурност. И Бог ми каза, това е истина. И в съдния ден ще се види цялата тая обстановка на Бачо Киров. Че аз съм застанал там и че той мълкнал и е стоял 5-10 минути. Мълчи. Изчезна ми мисълта. Нямам мисъл. Нямам нищо против сина му. Против внука му. Сега той също Никола се казва и много често го дава този Благовест Белев от Костенец проповядва, да си проповядва, но дядо му си беше агент на държавна сигурност. И аз не си изпълних моето задължение. След това, иди,
Конгрешанската църква и кажи на Христо Куличев. За това, че каза, че хляба е квасен, за това ти свалям от амбона. А той се развика срещу мене и ми написа едно дълго писмо, че е изследвал писанията, че е така, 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 така. Аз му отговорих пак с писмо и го писам след това, защо не ми отговори, с теб не мога да се разберем. И след този разговор, с теб не мога да се разбереме, отново чух Божия глас. И диха Джина Христо Куличев, че е мъртъв. И аз отида е тук на амбона и му казах, брат Христо, много ми е неудобно, че трябва да ти кажа, но това чувам, това казвам. Така е. Аз съм мъртъв, но за света. И брат Христо слезна от амбона. И сега всички, тая църква и аз включително, сме виновни пред Бога, защото се опочихме срещу Бога да не го сваля от амбона. Да не го сваля. И аз съм там, съм стоял и съм викал, махайте се от тук на полицията, нема да ни се бъркате. Не е ваша работа. Не е ваша работа. А Господ каза, свалям го от амбона. Край. Това е негова работа. И ние сме задължени, когато ни е казано нещо, ето аз съжалявам за Никола Ангелков, защото се чувства виновен, че не му казах директно. Човече, ти си агент на държавна сигурност, покай. Той можеше да не повярва, нямаше да признае, защото те си вярват, както и Ангел Динов си е повярвал, че аз съм научил някаква информация за него от друго место, нали? А че Господ не ми говори. А от амбона говорят. Господ говори на сън, в нощни видения. Старците сънуват пророчески сънища, младежите виждат видения. Говорят ги, а когато трябва да се кажат, не ги вярват. Не ги вярват. Това е брат Христо, така че може да се съгласиш, да се покориш, може да не се покориш, може да се покориш, но пророческият дух няма на сила да те закара да кажеш това или това. Ти трябва да го направиш от сърце с добро намерение, че служиш на Бога. Казвай по-мата. Във връзка с този стих, да. Не правото, а използвам, нали, това, че каквото каже пророка, и аз сега няма да кажа нищо, се изключва на едно, като молбата ми, брат Петър, да се моли за мене, кога да говоря, кога да не говоря. Искам да се смирявам и да се покоря на този, който не говоря. Какво, когато не те разбра? Да молиш Господа, когато ти е удобно, когато искаш, когато можеш. Да. За мене, конкретно, накратко. Кога да говоря и кога да не говоря, за да не бъркам. Да не бъркам. Така. И само ще кажа едно нещо. За Третата световна война, папата казва, Третата световна война е в ход, молете се за мир. Третата световна война е в ход, молете се за мир. Това са думи на папата. Брат Юли, ако ти влизаш ли в католически сайт от време? Срещал ли си го това? Ама нема що папата да го говори. Аз го виждам. Събират се на конференции. Събират се. Корейци, японци, не японци. А японците с южнокорейци, с американци. Тай, Северна Корея. Бразилия, Русия, това е едната страна. Другата страна са НАТО, Европейски съюз. Светът е разделен и те се подготвят. И официално говорят, всички оръжейни комплекси бълват оръжие. Бълват, произвеждат оръжие. Вие представяте ли с какво ще стане? Ще стане мазало. Ще стане това, което аз видях. Земята пустиня. Земята пустиня, ето тук бех издигнат над София във въздуха и виждам Северна България, Сахара, пясък. Северна България от Балкана нагоре всичко е пясък. Русия, Украина, Китай, всичко е пясък. Оттам ми се показа Иран, Сирия, пясък и в Иран един голем престол, златен престол и той жръц стана на пясък. Там има сигурно някакъв голем антихрист, някой в Иран. И те се готват, събират се, Иран, Пакистан, не знам, Саудитска Арабия, и те се правят такива съюзи. Съюзи срещу кого? Срещу Господ. А Господ ще им се присмее. Тия съюзи са главната задача е да унищожат Израел. Бе, не можете да го унищожите. Ма нема да можете да го унищожите. Защо? Защото Господ казва. Израел ще бъде светило, другите народи – слама.
слама. Това са, видяхте какво станава Сирия и Анадол, източен Анадол. Това, което аз чух, 100 хиляди за една нощ. 100 хиляди! Бум! И не могат да ги извадат. И това, което Библията пише, няма да могат да ги погребават. Да. Те не могат да ги погребат, защото нашите пожарникари казаха, не може, те са паднали няколко железобетонни плочи една върху друга и са ги смачкали хората и не може да ги извадим. Не може да се извадат, така ще стоят. Защото Господ го е казал, написал го е Библията, но те не искат да четат Библията. Така ние си имаме наши книги. Нали, според нашите книги Израел трябва да бъде унищожен. Няма да бъде унищожен. Няма. Защото казва, който се хване за Йерусалим, ще се изхиляви. Това е истината. Добре. Заключение. Молете се да нема война. Влечете молитви. Не дай си Боже, какво ще стане. Защото нема да се воюва сега с такива оръжия, нали, с гранати и с това, като ще имат една бомба тук, София ще стане на пепел. Молитва за различните болни, които са болни от тежки болести, тиктака часовник. За истинските християни, които се молят, една конница, огромна конница, многобройна конница галопира. Явно за защита. Бог праща подкрепа на християните. Амин. Така, магиосниците, които изпращат мъжежените си стрели, тези стрели се забиват в щитовете на истинските християни и ги запазват. Така, за Мирослав. Виждам едно такова железно оръдие, като тези оръдия, които са отстрани на паметника на Шипка. Стои просто оръдие. Ама гърмали оръдие, стои ли само го виждаш? Само стои, нищо не прави. Е, гърми. За Милена. Милена от Казанлък. Да. Виждам линейка, стара Волга комби линейка, стои просто. Няма светлини, няма сирени, само стои линейка. Това, което го казах за европейските държави, че се готвят въоръжени до зъби. Дева Мария се моли за нас. Когато се говореше за Дева Мария, виждам как така е застанала с ръце и се моли за нас, християните. Дева Мария прощава на всички ония, които не са я почитали, и моли се за нас да я Бог да ги прости. Да не ги накаже за това, че не я почитат. Исус казва, Отец ми, който ми служи, Отец ми ще го почете. Кой е служил на Исус повече от майка му? Отец я почита, ние няма да я почитаме, защото ние не я признаваме. Абе, кои сте вие, бе? Кои сте вие, бе? Лъже учители. Така, за управниците, повсеместна коленопреклонна молитва на народа за тях, ако искаме да има правителство, добруване и всичко това, иначе... Ама как да се моли народа, като им няма доверие? И ми за дрехите, когато се моли, виждам Господ Исус Христос в бяла роба, държи в ръцете си дрехите и се моли. Дрехите са осветени. Приемете ги с вяра. Приемете ги с вяра. Съжалявам, че не казах, обаче Господ, като си вървеш тук по улицата, ме предупреди, че ще има брожение тук в събранието, както се случи. Както се случи с брожение. Имайте мир. Кажи, брат. Когато се молихме да ни защити Господ от тия различни магиоснически заклинатели, да. Да, заклинатели. Едни огньове на много тъмно място, огньове и вътре в тях фигури, които почерняват. Почерняват. Тани и цири Бога, ма трябва да изфърлим идолите. Идолите, милички, домовете ни са пълни с идоли. Сега аз продължавам да си ровя там книгите. Намерих една книга
Чували сте си сигурно от един унгарски пастир «Чиста младеж». Обаче в тази книга «Чиста младеж» тя е много хубава книга за младежите, но вътре има илюстрации. Сега младежта трябва да бъде чиста, а има илюстрации на танцова забава, в която жените са полуголи. А има други сцени, където пак жени, мъже полуголи. Е, тази чиста младеж в тази книга ли трябва да бъде? И тази книга е издадена с разрешение на Министерство на просветата. Министерство на просветата, децата трябва да гледат тия картинки. А вътре се говори, аз не вярвам, че тия илюстрации ги е пратил пастир. Те са били без тия илюстрации, но тук са напечатани тия илюстрации. С тези илюстрации не може чиста младеж. Не може тая чиста младеж да върши гносоти. Нали, това, което е писано, е така. Нали, той говори с младежи от различни възрасти и ги пита какво ще направи това. Ами ние малко да си поживеме, после видим какво ще прави. Малко да се нацапаме, да се наплескаме с калпа, после ще видим какво ще правим. Ще правите, ама калта остава, не се чисти толкова лесно. И тая кал остава за потомството. Тя остава до нея, до 4-5 поколения назад. Тя върви тая кал. Тя не остана едно и също място. Така е. Така че внимавайте, това, което вършите, се отразява на децата ви, на внуците ви. Не може да се отървеме само от едно Господи помилуй. Той ще ни помилва, обаче кръвта вика за отмъщение. Добре, други, има ли да кажат нещо? Нема. Да се изправи. Господи, благодариме Те, славиме Те, величаеме Те. Прости ни, че и тази вечер, въпреки предупрежденията, имаше пак някакви разправи и тука. И ние Те молиме, Господи, да ни простиш на мен, на брат Христо, на другите, които се обадиха. Ние забравяме къде се намираме. Наистина трябва да напишем и тук на Авона, помни пред кого стоиш, както в синагогата, и да помним пред кого стоим. И да не налагаме волята си, но да се покоряваме и да се смиряваме, защото Ти се противиш на горделивите, а само на смирените даваш благодат. Да. И затова ние сега се смиряваме, признаваме, че сгрешихме, говорихме на висок тон, молиме Те да ни простиш. Прости, Господи. Ние сме предупредени, че срещу нас ще започне яростна съпротива и тя започва. И това откровение, което ми даваш, с 26 и 34 псалом също е предупреждение, че ще дойдат, ще настръхнат срещу нас. Но ние знаеме какво ще им се случи. Ние не им желаеме злото, но тия, които са настръхнали, ще си получат наградата. Затова Те моля всички, които идват тук, да създават бъркоти в събранието, още на вратите да ги спираш. Амин. Не желаеме да страдам. Молиме Те за тази жена, адвокатката, която се изперчи тук и ме нарече лъже учител. Аз си прощавам. Но тя изповядва, че от тогава в живота и всичко е наопаки. И ние Те молим да й покажа защо и е наопаки. Да се покае. Да изповяда. И да каже кой я прати тук, за да каже, че аз съм лъже учител. Да изповяда, да го разкрие и тогава живота ще стане в нормални граници. Моля Те, Господи, да простиш и на този Тошко Куршумов. Той се е срещнал с Димчо и твърди, че не помни да е казвал такова нещо по мой адрес. Не помни. Го чух. Но това, което хората са го чули, е послужило за съблазън на мнозина. И тия хора са си съблазнили. И той трябва да дойде, да признае тук и да си припомни какво е говорил.
за да му се прости, защото видях страшно видение, че един от тия, които се изправят тук в това събрание и противоречат и гърмат, ги видях с размазани лица. Не знам какво ще стане с тях. Не желая нито на тая жена, нито на Тошко, нито на който иде. Не желая катастрофа на никого. Но те моля да им даде спасително покаяние. И да млъкнат, да не се препират, да не гърмат. Ако имат свое мнение, да си кажат мнението. Но кротко и спокойно. Сега те моля да ни разпуснеш с твоя мир. Да занесем твоя мир по домовете си. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. За църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. На всяко място в град София. Амин. На всяко място в цяла България. Амин. На всяко място по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.